Здравей, бабо! Помниш ли нашата малка, но весела песен? Помниш ли вълните, галещи нашите крака? Помниш ли тихо, как в онази късна есен аз пеех за любовта? Да, бабо, да. Плача за теб. Плача, че те няма до мен. И за мрачния ден, който разбрах къде ще си ти. Помниш ли, бабо, прибрах се от море. Прибрах се да прегърна за последно двете ти ръце. Да, бабо, помниш. А помниш ли колко много плаках за теб? Колко дълго те сънувах. Как мечтаях да те видя за последно. Как мечтаях да видя двете ти очи. Бабо, помня, ти лежеш със затворени очи. Аз пристъпих и тогава разбрах, че на света друга жена няма като тебе. Да, бабо, помни, помни, помня, бабо. Плача за последно със сълзи. Но помни, че рано или късно ще бъдем отново аз и ти.